Само някак БГ и днес играем пак Skybox, пак отваряме честа Да, с и два аз съм ключа. Бен 2027 и в този епизод решихме да направим моб грандера. Да, и заради малко толкова кралствам се. М, Окей, дай ми два диаманта. Кул. Сега сме тетски диаманти. Много човече от време на време много слабо. И И аз го при на чувам. моя клип тъй. Защото вали дъжд може би да е някакъв проблем, не знам. Не разбрал. Чак толкова. Да, ето се чу малко слабо, ама той не е проблем. Това е маняка, бе. Най-малко е. Ма трябваше да почне да прекаш ми. А, тук саплинг. Може даже да му затворя, не знам. Що е? А малко се чуваш. Как? Аха, сетих се какво правиш. Сега уж кажа, че знае какво правя. Е, да, сетих се. Казах. Отеч. Ето кам дръпна още един ред. Ще взема кофа с вода. Даже ви в момента сигурно не го чуете изобщо. Човек? Ето. Марто? Кажи бе! Знам какво правиш, тъй че мисля да затворя, защото леко не се чуваш. Ми ти, ай, чао. Чеза. Ай, затваряй. Да, и затворихме, защото връзката не е чак толкова добра, но аз зная за моб грайндера, тъй че сега мисля къде да е място. Аз така акску. Падна и още един саплинг. Сега ще го изчакам него да прави това. И през това време аз мисля да правя нещо по къщата, ама ще трябва да скопая още кабелстон. Така, добре. Окей. Сега той ще го маха. Интересно. Тук защо стана така? Малко да му хелпнем. Окей, мисля, че свърши. Така, аз да се кача горе. Добре. Аха, идва. Окей, с още една кофа вода.
Чакай сега. Колко блока? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Окей. А тук съм. 6, 7. Той е на колко? Окей, той е на две страни също. Мисля, че знам какво правя, ама... Така. Окей. Сега. Добре. Аз в принцип не знам как се прави той, ама нали от миналия епизод. Майка моя! Фу! А? Имал съм грешка. Окей, може и аз да съм имал грешка, ама... Аз сега в момента не говорим, да, защото... Не е добра връзката. Някой ми е... Се... Тъфа. Окей. Да, в принцип не разбирам чак толкова каква му е идеята, ама... Мъча се да схвана. Окей, пуснам водата от... грешната страна. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. 7 блока. Так, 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 так. Нама, так. Так, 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 так. Окей. Тук сигурно пак имам грешка. Защото само правим... What the... Добре.
да се направя. Окей. Така ли е? Окей, така е. Изглежда съм бил прав. Чакайте. Тук да щупя той блокче. Окей. Къде? Той слезе. Айде като... Окей. Ох, както се порасна. Ден, взех ли го? Окей, малко би демч. За кактусите. Какво гледа? Окей. Незабавно на мен ми трябва храна, защото не искам да умирам. 4 уит за 1 хляб. То яйце няма да ни трябва. Аз се опитам да спомня чикън, ама не стана. Окей. Съжаление. Вау, да не толкова малко, ама бът на П. Някаква храна има ли? Apple трябва ни за чай. Окей. Окей. Тук има някакви семена. Окей. Имам. Добре. Да, кифнах му сега, просто да има какво да яде. Айрон руда имам. Окей, ми... Аз имам още... Да, той ще свършва епизода. Не го написах правилно. Нищо. Кажи му да се отвори малко. Опа. Супер. Добре. Винаги лучше по време на клип.
И да, мисля това да е за епизода. На другия епизод вече ще сме довършили грайндера.